Здравейте, вие сте трета част на моите клипове. Сега ще гледаме Амазони хората на Гъмбъл. Вероятно това не Гъмбъл. Дупе глава просто. А сега искам лицето си да целува неговото дупе, а неговото дупе да целува своето лице. Това трябва да спре. Искаш и на зака. Трябва да си кажем нещо. Какво става? Защо спряхте? Пръчката е фалшива. Тя е пластмасова играчка от кутия с корнфлейкс. Дай малко. Ако наистина беше вярно, как ще обясните това? Улети ми Бяхме ние. Ние сбъдвахме всичко от самото начало. Дано не си ни много ядосан. Значи вие изпълнявахте всичките ми желания и загубихте цял ден в това и го сторихте за мен. Именно! Дори когато направих така, че дупето си да целуни лицето му, а лицето му дупето си, направихте го за мен. Елате тук и ме прегърнете. Почакайте, но ако вие двамата сте сбъднали всичко, значи ли това, че чудна чудотворна пръчка на чудесата е измама? Да. Измама? Тя е моя! Мощта е само моя! Искам да не си със смешен кал. Искам да не го бях казвал. По идея на Бен Боквелет. Режисьор Ник Грей. Маймуната. Не, мънки. Няма значение. Hola, Tonnico! Senti truppa, il stimolo perfetto mi preputare! Otteni 754 години да ги събера всичките! Нямате наградата любим учител. Какво каза? Ето, награда любим учител. Тя е най-страхотната, но никога няма да я получите. Защо не? Защото се нуждаете от писмена препоръка от ученик, който ви харесва. Това звучи много лесно. Сериозно ли? Никой не ви харесва, госпожите примата, дори и аз. Аз харесвам всички. Никой не ме бил харесвал. Бъртле, нещо не е наред, госпожите примат. И защо мислиш така? Не се е карала на никого цял ден. Да, това е странно. Да. Двамата сте приятели, нали? Така ли? Ами честото задържане след часовете ми се струва, че прекарваме доста време заедно. Предполагам. Тръгвам. Един последен въпрос. Ще имаш ли нещо против, ако се помотая с теб, макар и малко? Да, ще имам. На практика поиска да бъдем приятели. Аз си казах естествено. Но сега тя ме следва навсякъде. И най-странното е, че не възразява по никакъв начин. Ето! Виж, нищо! Опитай с горещо. Тя още ли е там? Да. Къс! Дръж! Дано утре положението се оправи. Какво търси в моя дом? Простете ми, помислих си, че бихме могли да споделим една хубава закуска, но след като никой от вас не ме харесва, ще си отида. Радвам си толкова тъжно. Ето вижте, аз си отивам. Стоя на изхода. Това е безсърдечно. Завършвам дръжката. Отварям вратата. Така защото плача. Само това ми се струва доста замътно. Мамо, защо мразиш госпожицата толкова? Не искам да говоря за това. Моля те, нека остане. Добре, може да остане. Благодаря, вие сте много дружни.
целото семейство. Слушайте, никога не съм имал приятели до сега, дори не знам какво правят близките хора. Не се бойте, ние ще ви научим. Добре, много важна част от приятелството е да споделяте. Представете си, че и двамата имате сладолед. Но какво стана? Дарвин си изпусна сладоледа. Казах, че Дарвин си изпуснал сладоледа. Пак намина обувката. Искаш ли да си разтели той? Много добре. Сладолед, Дарвин! О, благодаря. Хей, Гастон, но ти изобщо нямаш сладолед. Искаш ли от моя? Да. О. Братле, това е ужасно. Прави се, че имаш свой сладолед. Ама как не се сети? Приятелите си пляскат ръцете. Ето така. Дайте! Добре, сега... Не, имах предвид. Да преминем на следващия урок. Какво ще кажете да поиграем на игра, както правят приятелите? Тази си измислихме. Казва се разновение. Хвърли зара. Изтегли карта. Какво имате? Пазни топка, копка и побяда на госпожица Примат. Дайте я на мен. Теглете пак. Когато госпожица Примат е Всъщност нека ви избера аз една. Полей примат с сок, замери примат с балони с вода, дай на примат госпожица. Забравете картите, слушайте и дайте най-дразнещия звук. Добре, не беше лошо, но ние знаем, че можете и повече. Както когато се ядосана. имате предвид така? Гамба! Това беше страхотно! Дайте! Ще поработим върху техниката. Няма да те изпусна и за миг от очи, Примат. Отново! Толкова се радвам, че най-после си имам добри приятели. Викаме госпожице Примат. Извинете ме. Госпожице Примат, може ли да си поговорим насаме, ако обичате? Да, Никол, с какво да помогна? Виж, Примат, може и да си заблудила останалите, но аз не ти вярвам. Помните от училище. Помни ужасната дума, с която ме наричаше всеки ден. Ти помниш ли я? Да, помня я. И много съжалявам. Какво? Бях кошмарен човек толкова време и виж това докъде ме докара. Без приятели, без семейство, само гушилка и бръчки. Но дори аз мога да се променя. Ще ми дадеш ли последен шанс? О, чудя се. Случва се много бързо. Хайде! О, много добре. Ще ти дам възможност. Какво ще правим, най-добри приятели? Да видим. Ето какво. Най-добрите приятели си питат писма колко на чудесно. О, каква прекрасна идея! Какво да напишем? Ами, например, гореспоменатите единодушно предлагаме госпожица Примат да получи награда любим учител на годината. Любим учител на годината. Добре, готово! Ще е моят! Виж колко е щастлива! Това е силата на приятелство. Еха, направила си торта за госпожица Примат? Да, смятам, че тя заслужава втори шанс. Госпожица Примат, тук ли е? Не, хора, току-що потегли. Трябваше да я видите. Търсуваше и се смееше. Твърдеше, че най-после е намерила загубеняци, които да я номинират за наградата любим учител. Каква дума е използвала? Добре, първи стъпки за губеняците. Добре, карат за губеняците. Добра поема за губеняците. Добри кадри за губеняците. Добър съпруг за губеняците. Всички моментално да се качат в колата. Какво?